Започва реконструкцията на кръговото кръстовище в Русе, съобщават от общината. Тя е част от големия проект за интегриран градски транспорт на стойност 29 379 323 лева, който администрацията предстои да реализира. Първата копка ще бъде в петък. Предвижда се изграждането на подлез с 6 изхода, бус лента по булевард Цар Освободител и видеонаблюдение.